Здрасти! Здравейте, аз съм Ети, това е София, а това е... Аз съм Филипчо, който за първи път участва в моя видео, което не е влог. Причината е, че иска да ви сподели нещо. Първо той. Стаса, имаме бебе. Аген, ще си имаме бебе. Ще си имаме бебе. Бебе. Голямо си стар. Ей! Да, Ей! Браво! Ей! Браво! Какви момеса? Can you give fun, Musa? Мафа мъж? Ай! Айде, Чеса Левски! До края на видеото ще останете само с мен, тъй като Филип отиде на първият си матч в България. Да видим как ще мине. Доста различни са матчовете тук в сравнение с Дания, но имаше желание, така че да видим дали ще му хареса. На мен да ви кажа, много ми олекна, че най-накрая ви споделихме това, което се случва, тъй като от няколко седмици го крия и ми е много странно. Нито мога да ви споделя, че не се чувствам добре, нито мога да ви споделя, че ми е лошо, гади ми се, че не ми се яде нищо. Нищо не мога да ви споделя. Така че сега много ми олекна. Но този път решихме да изчакаме, да сме сигурни, че всичко е наред. То така или иначе ние разбрахме много късно, че съм бременна. Беше след едно събитие, на което говорих пред част от вас. Беше ми изключително зле през този период. Имах задух, не можех да си поемам дълбоко въздух. Беше ми супер лошо, супер отпаднало, постоянно кисела, една такава ленива, нетипични неща за мен. След събитието се обадих на майка ми, много притеснена, тъй като по принцип съм енергична и изведнъж всичко това, което съм аз, не бях. Тя самата доста се притесни и ми каза да отида задължително на изследвания, да си пусна едни кръвни изследвания, но беше уикенда, така че преценихме да изчакам все пак до понеделник, вторник. Точно тогава Ели, сестрата и майката на Филип ни бяха на гости и сестра му е бременна в този период и много изядеше суши, но разбира се, такова темпорирано. Така че отидохме да ядем суши. Аз толкова обичам суши, пък ми миришеше. Направих дори забележка на едната сервитьорка, попитах я така ли трябва да мирише. Нещо не ми беше окей. И си спомням, че ядях аз само темпура. Не ми се ядеше сурова или риба, която е просто пушена. Много ми миришеше. Очевидно тялото ми е давало някакви знаци и отделно не ми се пиеше алкохол нито тогава, нито на Нова година, когато съм била бременна, може би седмица, не повече. Може би тялото ми просто е отричало и отказвало алкохола. И тогава ми се пиеше главно тоник с лимони, нещо, което по принцип не пия, но това ми се пиеше и това пие главно вечерта. Алкохола не ми понасяше по никакъв начин, така че тялото то е говорило, ма кой да го чуе. Най-малкото след една неуспешна бременност, първо не вярвах, че толкова лесно ще забременея. Второ, нямах цикъл и това си го обяснявах точно с тази неуспешна бременност и си мислих, че ще минат няколко месеца да ми се регулира цикъла. И така, аз не съм предполагала нямам цикъл, бременна съм. Напротив, по-скоро нямам цикъл, защото имах неуспешна бременност. И така с Ели след сушите отидохме да купим десерти. На сестрата на Филип много и се ядяха макарони, тя никога не е яла тези френските макарони. И минахме и през аптека, нещо трябваше да си купуваме консумативи за вкъщи. И така на майтап и на шега си купих един тест. По никакъв начин не съм предполагала, че съм бременна, но си казах, добре, или съм бременна, или съм болна от нещо. Начинът, по който се чувствам, не е нормален. Прибрахме се с Ели, направих си тест и две червени ленти направо така ми прободоха очите, нещо, което не се случи предния път. Тогава имаше една много червена и една много бледа, която така на лампи съм гледала, дали наистина е там или си въобразявам. Този път не беше така, бяха две червени ленти, направо ми светеха в очите и отидох да кажа на Ели, тя разбра първа. Скрихме се в кухнята, така бях в шок, си хвана главата, викам, леле, какво ще правя, сега дали всичко ще е наред. Аз по моите сметки съм бременна вече много седмици, тъй като Филип не е в България и така горе-долу знаех кога може да се е случило, но пак ми беше толкова невъзможно, че не знам, бях в шок. И не казах на никой, на Филип казах на другия ден, реших, че по-добре да е до мен, ако нещата не са окей. И да не го крия, да не се стига до едни големи и грандиозни изненади. Отидох на доктор, той ми каза, че съм почти 7 седмица бременна. Аз направо бях, моля, аз си мисля, че съм болна, то пък аз съм бременна, се оказва. И той ми каза, да, всичко е наред, искате ли да чуете сърцебиене? Казах, разбира се.
И този път имаше сърцебиене, въобще самото плодно сакче изглеждаше по съвсем различен начин, нали, в сравнение с предната ми бременност. И не знам, някак си се почувствах толкова странно, защото беше неочаквано. Аз съм била бременна със седмици, без да знам. И излязох от стаята, Филип беше с спящата красавица в колата, София си спинкаше спокойно. Той много се развълнува, разтанцува си се по неговия начин и така, просто много се зарадвахме, но решихме да не се въодушевяваме излишно, а да изчакаме да минат все пак 3 месеца и да потвърдим, че всичко е наред, тъй като предния път, преди 3-тия месец, нещата не бяха наред. Бях на лекар преди няколко дни на биохимичен скрининг. Бебенцето е добре, вече е доста по-голямо. По едно време ни 2 крака се мятаха във въздуха, застана на челна стойка, смяли сме се с глас и доктора също. И това, че толкова бързо се развиха нещата и разбрах толкова късно, може би много ми помогна, за да не се притеснявам, ако бях разбрала първите 2-3 седмици, да се вмъняча, да се притеснявам, да се следя постоянно. Разбрах много по-късно и това потуши това притеснение, което ми беше останало от неуспешната бременност. Друго много важно, когато отидох на първият ми преглед и казах на доктора, че съм имала една неуспешна бременност, защото той ме пита кога ви е последният цикъл и аз направо бях забравила. Викам, не знам, аз имах една неуспешна бременност и нямам никаква представа. И той има как така и му разказах, без да казвам, че е кухо яйце, просто казах спонтанен аборт. Попитаме дали съм пила някакви лекарства, аз му казах не, някакви други неща ме питат, тестове, нещо, аз казах не са ми правили. И той малко ме притесни, защото се оказа, че ако спонтанният аборт причината е някаква по-сериозна и бебето вече е имало сърцебиене, тогава е хубаво да се изчака преди да се забременее веднага. Тогава му казах, че съм имала кухо яйце и ми обясни, че тогава няма проблем и че в тези случаи може да се забременее веднага, без да се притесняваме за майката и бебето. Така че ми олекна. По принцип бях спокойна, защото докторката, която ме преглеждаше преди това, ми каза всичко ви е наред, матката е чиста, няма проблем. Така че тя ме беше успокоила и аз също бях останала с впечатлението, че няма причина да пия лекарства. Но той самия, като не знаеше предисторията ми, първоначално така, нали, малко ме изплаши. Така че консултирайте се с лекаря, ако искате да имате веднага детенце и не ви се чака, дали може да пробвате или дали е по-добре да изчакате, за да не рискувате с каквото и да е било. В моят случай ние нямахме такъв план да забременявам веднага, но така се случиха нещата. Понякога в живота се случва, когато кориш съвсем други планове и това е точно такъв случай. Аз като казах на майка ми, как и казах, сложих теста в чантата й и звъня и казвам, моля те провери дали си ми взела ключовете. И тя грови, такава накрая се изнерви и казва, Антоанета, какво искаш? Не съм ти взела ключовете. И към добре, няма ли нещо бяло? И тя, ама какъв е този тест за бременност? Не разбирам. Защо имам тест за бременност в чантата? Аз, маме, какъв може да е този тест според тебе? Тя се разплака, вика, защо не ми каза на живо? А пък аз исках просто така да ги зарадвам от разстояние. И така им казах на тях. И вече и на вас, това направо. А на Филип, как му казах, когато бяха тук майката, сестрата на Филип и Ели, ние с нея спахме с Ели на един надуваем дюшек, защото не знам какво стана, гледахме някакви филми на първия етаж и решихме да си спим така по-женски. И Филип остана да спи сам. И сутринта беше леко се беше разсърдил, че не съм се качила. И аз се качих горе с теста и ми се отсърди веднага. Прегръдки, целувки, щастие голямо. Но ни беше трудно да скрием от майка му и сестра му, но просто не искахме веднага да казваме, а да изчакаме да сме сигурни, че нещата този път са наред. Интересен факт, между другото, е, че когато бях бременна с София, голямата сестра на Филип беше бременна малко преди мен. А сега пък малката му сестра е бременна малко преди мен, което е така интересно съвпадение. И друго интересно съвпадение, терминът ми с София и сега е на 20 септември, като София родих 3 дни по-рано, така че има вероятност да родя двете си деца, живи и здрави, в един и същи ден, което се е случило и при баба ми. Чичо ми и баща ми имат 1 година разлика и са родени, познайте кога, на 20 септември. Така че много съвпадения при нас.
Ще видим дали ще нацелим същата дата. Не, че има значение, просто е забавно. И се надявам скоро да мога да ви споделя какъв ще е пола на бебето. За сега не сме сигурни, така че нищо няма да казвам. В днешното видео просто искахме да ви споделим тази новина, да ви кажа разни неща за бременността ми, но не с много подробности, защото ще има видео, в което ще ви разкажа за първият триместър, какво ям, как се чувствам, как протича бременността ми този път. Така че ако имате въпроси относно това, пишете в коментарите отдолу и ще заснема това видео още за другата седмица. Много се радвам, че ще бъдете част от това наше преживяване и приключение, наречено бременност, едно просто приключение. Филип може да го потвърди. Да имаш бременна жена вкъщи не е никак лесно. Кисела, ядосана на света, гладна, пък лошо е, пък трябва да гледа и друго дете. Направо ми е жал за него, но това е положението и той иска да има много деца, така че ще трябва да ме изтърпи. Ако и вие сте бремени в момента и сме бремени по едно и също време, аз в момента съм 13-та седмица и малко след 13-та седмица. Ще се радвам да чуя за вашата бременност в коментарите отдолу и ми задавайте всякакви въпроси, каквито имате. Ще се радвам да отговарям и на тях. Харесайте това видео и се абонирайте за канала ми, за да сте в крак с моята бременност и всичко, което се случва около нас в момента. Ще се видим скоро с ново видео. Чао за сега! До скоро!